Включване. Към друга тема. Вчера психиатър доктор Владимир Стоянов публикува тези снимки, които сега ще ви покажем от Центъра за психично здраве. Вълната от възмущение в социалните мрежи не закъснява. Възможно ли е в сградата, в която се лекуват болните, всъщност самата тя да ги разболява, да застрашава живота и здравето им? Кой носи отговорност за поддръжката на тази сграда, за окаяното състояние на клиниката? Отговорът търси Глория Николова. Включваме сега на живо с подробности. Здравей, Глори. Здравейте, точно така от Центъра за психично здраве. До мен е управителя на центъра Емил Грашнов, както и професор Дростой Стоянов, който е национален консултант по психиатрия. Да попитаме, първо излезнаха снимките, не можем да влезем в стаите да обясним, поради проста причина, че повечето от хората, които са настанени вътре болните, не могат да вземат решение за това дали да се снимат или не. Така, такива ли са условията? Можете да видите оператора, който ще ви покаже коридора на стаите. Ами такива са условията. Няма как при условие, че снимате да кажа, че не са такива условията. Значи тук това, което може, което е по силите ми, с парите, които ни превеждат от Министерството на здравеопазването за свършена работа, можем да направим козметични ремонти, така че да се поддържат някакви приемливи условия за лечение. Смисъл. Да, колко пари всъщност получихте за 2018 година? Ами за 2018 все още финансовия отчет не е изготвен. Той трябва да бъде заверен от аудитор и някъде април месец ще бъде готов. Предполагам, че всяка година средствата, които получаваме, са подобни, тъй като количеството работа, която извършваме, пациентите, които преминават през диспансера, са така, приблизително еднакъв брой, сравними са по около 1 900 000 и няколко хиляди милион. За какво стигат те и как се формира тази сума? На базата на какви критерии? Тази сума се формира на базата на преминали пациентите. Тя се изчислява според една методика на министъра на здравеопазването, която... Това какво означава? Пациента трябва да бъде изписан от... Слушам ли, да? Която регламентира точно за това, каква е сумата на изписан пациент, дали ще бъде в 24-часов стационар, дали ще бъде само на дневен стационар. Също малко част има амбулаторни прегледи, които ни се заплащат от НЗОК. И другото е малка част собствени приходи от различни свидетелства, такива административни. Какво можете да свършите с тези пари? Знаем от Здравното министерство, че тази за 2018 ще получите с около 200 000 повече. Ами, значи получили сме толкова, колкото сме изработили. Не мога да ви кажа дали са... Подобрят ли състоянието на условията, които ви... Не сме получили 200 000 повече, отколкото сме изработили. Толкова, колкото сме изработили. Разбирам, тези 200 000 ще помогнат ли за условията тук, които виждаме? Повече, които ще получите. Ами когато ги получим, със сигурност ще помогнат. Основното, значи, има една заповед на министъра на здравеопазването, не повече от 60% за работни заплати и осигуровки. Останалите вече са за останали, за ако се наложи някакви дребни ремонти, за лекарства, за храна, за режим. Кое е най-важното, което и за какво всъщност стигат тези пари наистина, господин Стоянов? Тези пари са достатъчни единствено за една крайно незадоволителна работна заплата. Покриват фонд работна заплата. Министерството на здравеопазването не е предвидило капиталови разходи за 2019 година в никой от секторите на здравеопазването. В този смисъл са необходими неотложни мерки за промяна както в структурирането и организирането на психиатричните услуги, така и в методите за тяхното управление и финансиране. Какво точно трябва да бъде променено? Водят ли се вече някакви разговори? Докъде са стигналите? Промяната беше предписана от мониторинг на Европейската психиатрична асоциация, представен пред Комисията по здравеопазване на Народното събрание на 12 декември 2018 година. Тази промяна предписва пакет от 4 мерки. Първото е създаване на междуведомствен консултативен съвет, който да може на експертно ниво да управлява средства от Министерство на здравеопазването, Министерство на труда и социалната политика, Министерство на регионалното развитие и благоустройството и други, чрез достъп до съответните оперативни програми.
Такъв няма в момента. Такъв не е конституиран за сега. За колко време такъв орган може да бъде създаден в България в момента? Според мен, при наличие на политическа воля, може да бъде създаден за 24 часа. Искате да кажете, че няма политическа воля, така ли? Искам да кажа, че съществува политическа воля без ясно разбиране на спешността на мерките, които трябва да се предприемат. И ако политическата класа, здравната и социалната администрация допреди 4 месеца можеха да твърдят, че имат частично сегментирано, непълноценно представяне на проблема и липса на проект за решение, то сега проект за решение и препоръки има. И около тези препоръки има относително съгласие на експертите. Отказът да бъдат изпълнени в спешен порядък е неприемлив. Колко са заведенията в България, които съществуват за психично болни и всички ли изглеждат по този начин, както виждаме условията в момента тук? Общият брой, в зависимост от тяхното административно подчинение, е следният. 12 държавни психиатрични болници, същият брой диспансери с административно-правния статут на този, в който се намираме, и определен брой клиники към университетските болници и отделения към многопрофилните болници. Клиниките и отделенията са в по-добро състояние, тъй като те разполагат с достъп до определени фондове на самите болници, в който смисъл обаче те представляват някакъв вид тежест за болниците, защото многопрофилните болници получават средства за извършена дейност по различни клинични пътеки, с които са принудени да запушват пробойните, които се образуват от иначе екстензивната и губеща дейност в областта на психиатрията. Може ли с тези средства, които получава едно такова заведение, да направи повече от тези условия, които виждаме в момента, и това означава ли това, което разказахте преди малко, че вие не знаете кога ще има реална промяна? Изключено. С тези средства да се постигне промяна, защото капиталовата инвестиция в тези здравни заведения, без тяхното преместване, физическото им преместване в друг сграден фонд, е не по-малко от 1,5-2 милиона, а с преместването им и интегрирането на здравните социалните услуги при по-подходящи материално-битови условия е не по-малко от 4 до 6 милиона. Господин Грашнов, само казахте, че има план да бъдат преместени болните и да тази сграда не се използва вече. Точно така, има ясни индикации от Министерството на здравеопазване, че е възможно по-скоро ще се случи в рамките на половин до една година да започне преместването. В смисъл да започне ремонта на другата сграда, където ще се премести в едни нормални съвременни битови условия, които да стимулират работата на екипа и съответно и пациентите да се лекуват в по-човешки условия, по-добри. Добре, наистина, надяваме се да не виждаме тези условия, които видяхме на снимките, защото никой не заслужава в крайна сметка да живее на такова място и след година пациентите наистина да имат добри условия. Благодарим ти много, Глори, и ужасяваща гледка. Наистина, но скоро това да не се види никъде повече в българска болница.